продукти. Ето днес за първи път аз пих от колите на по-дорочо от месец. След това, браво! И сигурно беше ангажиран и затова е човек. Той си взимал това максимум 4 години. Да, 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 ясно. Нищо няма проблем и може би сега до един час ще кажа първа стака, за да поемеш център, първа стака говори. Всичко е окей. Ване! Ване! Спокойно! Добре. Добре. А той ще вземе камерата за Лучана. Да, да. Да. Давай, Дари, бама се дам. Дари, гледи, ако се дам. Лия, тръгвай. Дари ти. Браво, Кари. Дари ти, тръгвай напред топката. Дай ти мъщия, дай ти мъщия. Викторе, ти, Калиняк, ти се провери. Колко отвори, колко отвори. Браво, Дари, давай. Дари, дай. Дари, чук. Браво, Дари, дай там. Димася. Калиняк, ти. Браво, Кари. Браво, Кари. Шут. Веха! Вики, стой тука! Вики, стой! Вики, стой! Дай! Као, Яне, ти! Дай, момче! Хайде, Мире, дай, Мире! Излизай! Дай, Рави! Браво! Нищо, Мире, нищо! Браво! Връщай, връщай! Колко човек зад гърба? Глед, човек. Ване, по-напред! Сима, Миро! Мире, взимай! Браво, бе, Дави! Дай ми я! Охо! Баваре, Ваня. Иван е над сцената. Миро, атакуй вратара! Браво, Иване! Не е фал, не е фал. Не е фал, а едно много за нас. Айде, айде, играеме, нищо не е станало, Ване. Айде, играеме! Да, добре, перфект. Да, също съм бият център. Дай, Миро, дай, вътре. Сам ти, тръгай едно за нас. Дай, Ванка. Самочувствие! Сам, Ване, сам! Бутай! Браво! Дай! Браво, Дари! Браво, добре, Ване, прибери се на място. Браво, мъжино! Браво, мъжино! Добре! Дари, ти имаш я! Бите! Коко, отвори! Няма. Браво! Дай, Вики! Сам, Ване! Бите, дай! Бите заедно с Дари! Заедно! Дари, гледай дясно! Дари, дясно! Браво, бе, Коки! Браво, бе! Бутай, Ване, бутай! Дай, Мире! Айде, Мире! Виж колко отзад! Его колко! Така! Нищо, браво! Браво, Мире, браво! Коко, гледай го! Миро, искай, Миро, искай! Ване, Ване! Дай, Давич, Давич! Давич! Дари, да вземеш! Не бъде! Дай, Дари! Ай, Коки! Бутай, Коки! Играй! Играй! Играй, нищо няма! Браво, Коко! Тръгвай, Ванка! Отваряй! Айде, Мире! Нищо, добре! Браво, бе, Давидче! Камичко! Дай съм! Браво, Ванка! Вземи си я! Ставай, ставай! Айде, Коко! Отваряй! Бръж! Браво! Браво, бе! Другия път! Давай, давай, давай! Аре! Нищо, Давидче! Браво! Браво, близнак! Бутай, Ване, бутай! Браво! Браво, бе!
Daj! Are Mire! Are Mire, ti si! Are Koko! Bravo! Kora, Koko! Koko, bi Kora! Koko! Bravo, Koki! Zapalimo rakavicite. Pošte malo posijem. E, te je iskalo. Ivane, Ivane, korne imate. Utidi tamo na poziciju, a gdje iskaš? Ivane, Ivane, na centar. Bravo, Koki! Ivane, pribiri se, sred. Vražde po mesta. Vražde po mesta, tebe! Bigi me! Ej, tam stoj! Bravo! Trebaj! Ama ne sad nove da tebe! Ivane, čakaj, Ivanka, čakaj! Ajka! Ajde, daj! Daj mi! Bravo! Bravo, Mire, bravo, ništo! Ivane, pribiri! David! Davi, imaš čovjek odzad. Koko! Bravo, Viki! Daj! Are, Koko, sam! Daj, David! Davi, še je zeme ta. Daj, Viki! Dobre, Viki! Fao, ne. Bravo. Miro, ponapred. Koko, otvaraj, otvaraj, tati. Bravo, Raka! Bravo, Koki, ništa. Koki, pribiraj, Koki! Daj, Dari! Živaj se, momče! Daj, Vane, sam! Bravo, Raka! Sam, Vane! Ajde, udri, udri! Ajde. Bravo, Vane! Bravo, deca! Bravo, Vani! Čakaj, Miro, Miro. Bravo, Koko! Znaš, će se počnemo tamo. Koko, ti tamo! Ti bare se da si ti stara! Ale Koko! Sam Koki, nasočuj! Brave! Brave, Koko! Bravo, Koki! Ej, Vane! Kad ti se ulam, še ti izjam! Ara, v slok mače pijem, to sporam te aš čerpim. To je jasno što. Češ se čerpim je celo noš. Bravo! Are, Koki! Vane, daj! Bravo, be, mašino! Vane, pak vrni se! Bravo! Grizaj na vrtu! Vane, junakam, Dari! Da mu prekvrniš! Dari, treba, be! Daj, ka! Daj, Dari! Ti si, Dari! Bravo, be, Dari! Vrni se tam! Gledaj, Dari, jasno! Koko, be! Dari, jasno! Are, are, Dari! Daj, Dari, bute! Bravo! Bravo, Dari! Bravo, Viki! Bravo, Viki! Bravo! Ništo, ništo! Ništo, bravo! Ništo, bliznak, ništo! Trgvaj, Koko! Vodi! Bravo! Vanka, butni malko, gledaj čoveka tuka, gledaj go. Blizu do njega, Vana. Out, out. Out, out. Out. Out, bez si. Bravo, Viki! Viki, slušaj, neko ti govora, ve! Ajde se, vrstaj! Ajde, Koko! Vrstaj! Bravo, Ivane!
Daj, budaj Mire, budaj! Budaj Mire, daj! Ej! Ej! Ajde se od borbate. Ajde, Vane. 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 Vane nad scenu. Сега ще даде на Миро ли ще пия? Коко, върни назад! Аре, бай, Ване! Браво, Миро! Браво, Ване! Браво, браво! Браво, машини! Аре, преса, Коко! Коко, бие го! Аре, бе! Браво, Коке! Браво! Браво, Дари! Корнер, май! Бити изпълнявай, айде! Айде хората, близо, Ване, близо! Коко, четворката! Коко! Айде, дай му идеална! Абе, не назад, бей! Браво, Дари! Браво, дай, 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 заедно! Браво! Дай на Давид! Арек! Браво, бе! Браво. Виктор Арава. Коко, отваряй. Там. Нищо, Дави, нищо, браво. Аре, Коко, връщай, бе. Браво, Ване. Браво, Вани. Тръгни напред, тръгни напред. Много добре. Аре, тръгни, давай си. Абсолютно. Аре, Коко, глава. Браво, Коко! Аре, Коко! Браво, бе! Е, браво, браво! Браво, момчета! Правилно! Корнер има! Корнер, корнер! Иване, корнер има! Ух! Връщай, връщай, връщай! Дай ми тече! Браво, Мире! Аут! Браво, Миро! Браво, Мире! Колко? Не бързай, Ване! Колко отвори, колко? Колко отваря се? Аре, колко ти си? Аре, колко! Вадия на Дави! Вадия на Дави! Вадия! Не, назад, бе, те! Излизай, бе! Браво, вратар! Браво, Митаче! Аре, Коко! Бутай! Коко, не бързай! Не бързай! Не бързай! Спокойно! Спокойно! Давид! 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 Давид идва! Браво! Айде! Ох! Давид! Браво, бе, момче! Дай му! Аре, Коко! Аре, бе! Браво, момче! Бате, стига ли тахте? Баси, майка! Иване, по-здраво, стъпвай, чули! Миро! Коко, линията, Коко! Връщай, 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 бързо, Коко! Коко! Върни се тебе, тъпи! Аре, бе, Никола, бе, връщай! Отваряй! Дай, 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 дай,
Ajde. Nikola? Na vratara. Abe. Njamaš. Ništo bliznač je ritnija, bliznak. Ritnija se dno. Браво! Срай по време! И като полиция, и като хора вътре, и като хора вътре, и като хора вътре, и хора вътре, и хора вътре, и хора вътре, и Браво, Тонка! Лъжиш го! По-бързо, бе! Браво, Близначе! Ставай! Ставай! Бори се! Браво, тръгвай! Скорост, тръгвай! Бутай! Бутай! Това пети номер сериозен обаче. Дари, едно фено и запършо, бе! Какво се въртиш? Тихи! Тримай! Тримай напред! Тримай спас! Давай! Браво! Тримай напред! Имаш спас! Легай! Пресли по-напред малко, пресли! Бърза! Никола! Ари Никола! Ари Ники! Добре, обърни за там, Никола, ляво, бързо! Даже аз бих запалил на цигара. Не, не, съкъм. Аре, бут! Дай, браво! Дай, Тонче, здраво! Браво, браво, нямаш. Не. Гошко вратарчето го няма, иначе нямаха да видят гол. Ики, лес, Ики! Обърни се, Тео, Ики! Кога ти по-назад? Ики, лес, на тъча, Ики! Тео, в дясно! Допа, как ги различават двете? Не, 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 моля се, бе. Не, не, абсурд. Тонка, буйте! Дай, аре! Буйте сам, буйте, смело! Браво! Браво! Добре, Тонче, човек! Тео, отивай ти бъде! Айде, остра искам, Дари! Тони, бягай отпред! Бягай напред! Остра преди го! Тео, по... Айде, подреждай! Контра! Никола, гледай човека! Дари, зад Тео! Тео, аре, бе! Аре! Тръгай напред, айде! Браво! Айде! Бутай, бутай, Оги! Бутай! Може, може. Чакай се, Вучо, че аз държа телефон. Да, Вучо. Хващам две. Не, една фани. Една. Една. Коя фани? Ета. Айде, Вики! Дай! Димачия! Дари, гони напред! Дари, гониш! Дари, гониш! Дари, ще вземеш! Бутай напред! Браво! Тър за нас, браво! Тони, Тони! Абе, изпълни тъч! Не, бе, той е докосна... Добре, играй, айде! Аре! Няма значение. Един тъч няма значение. Бяло тъч, бе! Ого, аре, огито, бе! Аре, бе! Браво, бе! Браво, Тонче! Браво! Дима! Браво! Браво!
Браво! Браво! Оп, оп! Идеално, Божата ръка! Аре, малки, бе! Приме си, Никола! Браво, а, така! Шутонка! Браво! Това до списка. Браво, Дари! Да, ти си, брат! Ооо! Дари, си вземе ли една, бе? Ей, сложи я тая глава, бе! Браво! Браво! Тонка, излизай, Тонка! Давай, Тони, бий го! Търси, да! Браво, Тонки! Браво, Тонки! Пак, пак! Перфект, Гео, браво! Ти си гал! Браво, Дари! Тара, Матара! Аре, Наде, аре, Наде! Браво, Дари! Центрирай я! Браво! Добре, Дари, браво! Браво! Е, защо корна не беше? Беше... Не, не, не. Корна е корна. Близначе оставия, далте близначе, нищо. Нищо! Ники, готов там да вкараш, айде! Дел, отиди към задната грама. Айто! Айто! Браво, бе! Е, как го видяхте, само ми кажа, от това меле. Как го видях? Не, бе, то е нема, те са деца, ама. Преслав! Преслав! Праслав! Преслав! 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 Браво! Абе, център бе, деца! Център бе! Никола, връзките! Ти че да вържиш връзките! Прия! Никола, е малко, Никола! Ти си кава, браво! Айде, оги, хоп! Айде, Ники, Ники! Айде, мина! Мина, бутай! Лягай! Браво, близнак! Браво, близначе! Дики, толкова ми центъра на мотата! Да се мери! Аре, готови сега! Готови! Сложи кръчето, тело само да се чиве! Дари, добре, пите по земята, ако може! Тело, привери се назад! Айде, готови на пръсти, Никола! Айде, Никола! Тео, зад него! Аз обичам... Диме, Ники! Дари, вземя, бе! Ари, Ники! Ай, Тони! Ставайте, бе! Ставай! Бутай, Оги! Бутай! Дай! Сам, айде, давай! Давай! Сия, е, пич! Е, пич! Кажи на пети, но ме малко, бе! Е, секо... Е, секо... Ама това е трети път, пич! Не бе, няма значение, ама отзад е грозно. Чакай, дай дете, дай дете. Паната е ньора, паната е ньора. Не бе, няма проблем, бе. Вие па се убедите. Просто трябвам си три пъти. Не, глупо. Извинявам. Добре, Ники, браво, ти си! Тео, привери се! Браво, Тео! Те и наши са деца, ама не ритъпо за... Чакай малко, Тео, спри! Ники,
Ники! Хайде, играй! Дай, Ники! Браво, Дава! Браво! Дави, Дави! Браво, Дави! Браво, Дави! Добре! Да. Надигат глава. Тренер, нищо лично, ама едно и също детенце. Не бе, не, няма проблем. Благодаря, извинявай. Няма нищо, окей. Наистина, това са децата. Ай сега! Путай сам, бъл! Па колко? Е! Върни си си, Хари! Ай, той! Оги! Оги! Няме! Оги, всичко наред се! Живо тренера си! Браво, Тонка! Ай, не е тази топка, бе! От половин метър, бе! Пепи! Абе, не ще пица за вас! Мисъл, поне да изкарай! Кой? Виктора, кой ти дава Виктора? Тонка, не бързай внимателно. Дари, е тук предния. Дари, предния! Дари, бе, паре! За днеска е матча, да? Ники, бай, къде скриви, Ники, не гледа земете! Имате, дари ги! Давайте! Давай, докра! Давай, вече! Шут искам! Ти че ли кажи ми той? Дай ще обърка! Браво! Браво! Давай, давай! Прибирай се назад! Прибирай се с Вики! И кяро е! Не, прибери се! Тони! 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 Дари по-назад! Дари, взимаш я! Взима я, момче! Бакай! Дей оти! Аре, Тони! Аре, бе, дари, бе! Браво, Тео! Браво, Тео! Браво, Тео! Прибирай се назад! Е, кой е готов? Ники, аз се тича малко, свърши по времето! Не, не се върши. Кой ще го? Пази я! Натъча! Взимаш я! Взимаш я! Аре! Трима сте! Браво! Бутай! Мече! Аре! Аре сам! Тича, Никола! Тони, обърни се с лице, Тони! Гледай играта, Тончи! Дай, пускай, пускай! Взимай бил, бил! Тонка, измъквай се! Измъквай се! Иване, не айска, имаш човек на гърба, бегай в дясно! А там я искай, там! Айде, ти пати, се поги! Айде! Браво, Тео! Айде, дай, дай, дай! Тръгай напред, Никола, напред, бе! Ники, кой е там? Дари, тръгай напред! Игра, дете. Ай към Дари, Ники на гърба, човек. Губара, Дари. Ники! Дари, Дари! Добре, изпълнявай корена, Дари. Да. Тук, дете. Виктор, ти отзад. Добре, да. Ти разправам. Да. Дари, Дари, опитвай да го подмяш там, на моя стара. Вики назад, не там. Никола, готов, Никола! Браво, Тео! Хайде, взимай я! Ох! Играй! Кора! Дари, изпълнявай кора! И свети нищо! Предната за тая! Да, бе, съгласен. Не, не, не се бай тап. По земята не може. Към Нико! Нищо лошо, бе. Да, да. Айде! Айде, близнак! Дай на Тони! Ей, браво, бе! Дай, бори се! Браво, бе, четвърти номер. Тони го дърмина! Айде, бе, призначе. Пас! Айде, бака. Айде, бай, Ване! Браво, Дари! Точно така, като загубим реакция. Айде,
Ай, Вики! Майо, удари! Сега, Вики! Ти, Вики! Айде, падно на топката! Айде! Дълга пас! Браво, бе! Нищо, браво, браво! Браво, браво! Кой отзад, бе, Иване? Помагай ни, Иван! Никола пас! Айде, Вики! Точно така! Не се въртираме с това, бе! Дай, взимаш и си я вкараш, бе! Дай, вкараш я, бе! Спариш я! Браво! Айде, Ване, сам! Сам! Айде! Ване, не се връщи, бе! Чисти! Браво, бе! Фас е фал, фас. Фал! Извини му се, браво! Фал, фал. Хайде, спири, фул време. Те са като цигане, като не има горещо вече. Удвар! Напред, напред, трите, напред! Бутай! Бутай! На вратаря! Айде! Не опред тебе, човека, точно така пиши. Никола готов! Никола да не мине зад тебе! Ти си, Ники! Айде, шут! Браво! Айде, Ване, сам! Айде, двойно! Връщай то, Ване! Браво! Ти говорите ми с парата, Ване. Нямаш. 4 на 3? Не знам. Коко! Твърдо! Повече са 14 и 15. Ние имаме и 13 и 4 мача. Не, добре. Там нещата са оттренирани. Това ги оттренираме, това ги продаваме. Това е, да го мисля. На филима 5 на пас са... Това са и... Това е хично трябва колко да отзад сега. Вижте една направя. Айде, Мире, айде! Коке! На ванката, на ванката, пак! Абе, тури! Към! Зима я! Дела я, зима я! Айде, Коко! Дай, гони го, гони го, гони го! Добре, Дело! Бутай, Ване, бутай, бутай! Миро, тръгвай, Миро! Тръгвай, бе! Ай, е, айде, Коко! Дай, Мире, дай! Айде! Дело, аре, бе! Дело, взимаш я! Дай, дай! Браво, бе! Миро, тръгвай, бе! Миро! Тръгвай, бе! Браво, бе! Браво, бе! Што е? Не може. Иване, би фал! Фал има, Иване! Жива пиренци, какво става? Аз вчера казах на тренировката. Еми, какво ще ти казвам? Ай! Ай! Миро, сакуваме! Айде, Миро! Ради в дом! Браво, Ване! Браво, Ване! Супер, супер! Тело ти напред, тело напред, тело и ти! Здра! Сви тук, ние сме най-сериозите. Айде! Браво, Кали! Ама тело и да ни да вземеш! Добре, тело! Давай, тело! Тело, гониш! Арме, тело, бе! Напред! Миро, тръгвай! Миро, тръгни! Миро, тръгни! Браво, бе! Миро, тръгни напред! Вама сте! Айде! Айде! Нищо, Дави! Браво! Браво, Дави, ще стане! Айде, Бел!
Тео не се криме, гори топката. Дай бе, Тео, дай я вземе. Браво. Тръгвай, бе. Тръгвай. Тръгвай. Айде, Давиде. Браво. Тео срещу. Тео, взимай. Тръгвай. Бъди я ване. Айде, бе. Браво! Финищо, браво, браво! Браво, Давидче, браво! Браво, Давидче! Айде, Вани, Вани, пак така, пак така! А той е 14-та, Тома. Айде, преса! Айде, Тео, скувай! Скувай го! Браво, Тео! Ама не спирай, кога ще загубиш! Още! Ере! Няма, фаул има, човек. А, фаул има. Коки иска, Коки? Не. Да отвори като. Хайде, молод! Хайде малко да бръдам. Напред, Миро! Напред! Там! Там, Миро! На дуспата! Ела тук да бръдам. Хайде, баби моя! Браво, Вики! Нищо няма. Аре! Аре, Мире! На десния! Спри се! Шудо е! Ти си кава! Браво! Аре, Коки! Сам, дигай! Дима си! Дигай са! Дигай го! Браво! Браво, Коко! Аре, Коки, сам! Обърни, обърни на Давид! Дай ми я, Мире, дай ми я! Ей, от кусто ложи кърчето, бе! Нищо, Мире, нищо! Браво! Аре, Коко! Дай вътре сега! Дай вътре! Ми Миро! Браво! Аре, Ване! Буте! Аре! Дай му, Дави! Браво, Дави! Браво, Вики! Браво, Вики! Пас! Пас! Браво, Вики! Аре, Коко! Там! Дай, Миро! Дай, му! Браво, Вики! Дай, сам! Добре, Кали, прибирай се, Кали, прибирай се. Тъч, бийте, тъч. Спокойно само. Финал шампионска лига това. Виж колко има, няма 10 минути. Дави, бутай напред. Обърни я. Аре, Коки. Браво. Аре, охо. Бутай. Браво, бе. Той, Бане! Дости играхме, да. Как е, Ради? Той четвърти норма ми хареса. Много стабилен. Това е къде си, бе? Що е, върни се? Браво, Мире, буте! Аре, вдигай! Пас, Дави! Тръгвай! Имаш я! Колко е? Аре, бе! По-силно, бе! Това удар ли е, бе? Аре, Кок! Аре, Коко! Бой! Ставай, Вики, ставай! Браво! Браво, Дави! Аре! Аре, бе, момчета, бе! Ай, то, Дави, не му вържи! Браво, Давче! Браво, момче! Добре, момчета, браво, Дави! Чакай! Иване, между двамата стой, Иване! Миро! Миро, върли се! Миро! Тръгвай, Дави, скоро! Скоро, стига ми е спират, нали? Ние ми е спираме към мост. Тео, върни се! Чут, искам! Бутай, Иване, бутай! Сам вака! Никола! Айде сам! Друг напред! Добре, че не е питна.
Бибналя. Никола? Колко отваря? Айде! Айде, Иване! Айде, Вани! Отиди да биеш фаул, бе! Не е фаул! Пепи ще каже. Ма ти ни вкарват гол, ти си говориш с публиката! Иване! Върни, върни назад! Тело е вас, например! Ева се назад! Също да дам байван? Ради тога, ради! Браво, Коко! Браво, бе! Браво, Дави! Браво, Дави! Помагай, Дави, браво! Айде, Коко, къде? Браво, бе! Браво! Браво, Машино! Иване, поздравете го, бе! Поздравете го! Браво! Е, това е, поздравете се! Аре! Чисто беше! Чисто! Не, така да го фане, да не говори ръката. Да, да. Не, бе, те са още много малки, те са се учат. И си имат хъща момчетата, нормални са тя. Да, да, да. Усати му, тато да стари! Да, да. Продолява, защото не съм за моите непредели. Айде, Коки, бързо! Как ги бързо? Да го гледаш, умишлено, братче. Айде! Айде! Бути, Дави, нищо, нищо, Дави, браво! Браво, муче! Браво, машинка малка, ей! Железен си! Дай! Дело гори, чай! Ахай! Иване, напред бе, Иване! Ела в ляво бе, Иване! Давай, напред! Вадия! Вадия, бе, Иване, Иване, ето го човека, бързо! Бързо, бързо, бързо! Няма кой те чака, станеш! Зад него, зад него, така! Браво, Иване! Браво, Ванка! Какой? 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 Браво! Браво! Какой? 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 Браво! Какой? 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 Е, оп, оп! Абе, Ване, бие, бе! Бие, бе, тут не е има бие, бе, Ванка, бе! Мислих, че ще му викнеш. Не. Връщай, връщай, връщай! За гърба му! Стилна към дел! Айде, близак!
Тичай, тичай! Аре, аре, на Коко! Дай, Коки! Нищо, браво, Коки! Нищо, Дави! По местата! Аре, Коко, тръгвай! Браво! На Коко! Браво! Айде бе! Браво, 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 браво! Добре, Иване, това е. Бие стъч, Иване, бие стъч. Не бързай! По-напред тела, по-напред тела! Дел ти си! Айде, Дел! Дел взимаш! Айде, Дел! Тръгвай, Никола! Аре, Коки! Гони, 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 ти обърка! Дай нас! Аре, Коки! Дай! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бани! Иване, отивай, фал да биеш там, айде. Иване, по-напред, по-напред, те там отиди. Пред вратата. Ванка, към дуспата, само... Ване, към дуспата, бе! Към дуспата, тръгвай! Браво! Браво, Вани! Браво! Айде, браво! Браво, Коко! Браво, бе, муке! Ще ти взяме! Ване, е, това е тръгваща скорост да ти я даде, браво! Това беше хафто, бе. Браво, Коки! Ама виж, той се провокира, ако някакъв, ако някакъв, да, да, той се стара. Ето, ако някакъв, той е шампион, в смисъл. Аре, атака, Коко! Аре, бе! Аре, аре, Коки! Пас! Аре, Коко! Дай му! Аре, ся! Браво! Браво, Тео! Димай си, бе, спирай, бе! Аре, тръгай! Аре, Коки, сам! Абе... Та червено, та червено, айде! Връщай, връщай! Гърба, Ники, гърба! Аре, не хвърни го, аде! Дай! Аре, Коко! Четири по 15, май, не знам. Колко време сте на тренировка? Сега не е сте. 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 Браво, браво! Браво, момче! Томка! Човек! Кок! Браво, Коки! Ай към Дари, бързо, саме ти чакаш! Аре, Коко, ти си! Тонка! Тони, по-напред, Тони! Калуяне, ляво! Ляво! Дари е тук, ухвани ти него! Дима я! Давай заедно, бе! Дима, Коко, напред! Ах, добре! Тонка, стига назад! Айде, гледай, Ивани, гледай, Ивани! Прибирай се! Дима я! Напред играеш! Браво, машина! Давай за машина! Бутай, Ивана, бе! Браво, Вани! Тонка,
Тони, гледай си човека. Аре. Тони, би. Браво. Отваряй, Никола, отваряй. Браво, Кава. Ти си Калуяна, прибирай зад него. Калуяна зад него. Браво. О, браво. Аре, Дави. Браво, Дави. Аре, бе. Нищо, Тонка. Нищо. Браво на тримата. Браво, браво на тримата. Браво, Дави. Гледа се. Браво, браво. Ставай, бе. Бегай на вратата, бе. Бизам. Аре. Аре, Дари. Аре, Тонка. Бути. Браво, бе, Дави, браво. Браво, момче. Борба. Тони там да не получава. Ева пред него се назе. Браво. Браво, Давидче. Аре, Коко. Никола. Я укали, приверите. Готови, Дари, готов. Тони напред, Тони напред. Браво, Кава, се шут. А би кой флур към вратата е? Я за тебе, човека. Дари, гас. Кали, би. Шут. Напред, Дари. Браво, Теми. Браво, Кава. Аре, Коко! Браво! Братар Кока! Идеална! Бути, Дави! Браво, Теви! Аре! Браво, Тонка! Браво! Браво, Точе! Браво, Дави, добре! Здраве! Пак така, пак така, Тони! Коя е... Ей сега, чичо силен ти носи! Дави, Дави! Дави, Дави! Дави, Дави! Дави, Дави! Дави, Дави, Дави! Представам на морето, какво ти аз съм... Дима си я! Дима си я! Дима си я! Браво, браво! Здраве, момчета! За хубавия мач, който гледаме. Дзънг, дзънг, дзънг. Ай, Силен, на здраве. На здраве на гостите. На здраве. Да. Център има, център. Добре, Кава, браво. Иване напред, Иване. Ти си Кава. Браво. Гейте горите отпред! Отпред! Дари, Дари, кой падеш? Иване, по-напред! Калуяне, напред, бе! Иване, по-напред, бе! Има я! Виго! Шут! Миро, Миро, Миро! Миро! Дари, гей, човека! Иване! Миро! Друга я! Има я! Амиро! Ай! Физика! Браво, момче! Това ще го... Дай, браво! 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 Към Дари бърза! Дари е сам! Сигурно! Ай, това тъчи, бе! Ето ви! Физика! Айде! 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 Ари, Иване! Бийте център, аре бе, какво си... Най-шумния момент. Шест на шест. Дари, ти си... Взимайте на удобно, мой! Браво!
Браво ти! Давай, Давидко! Взимаш я! Браво, браво! Браво! Дай за ние, бе! Дали, айде, дали! Чисто играй! Браво! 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 Тръгни, бе, уче, напред, бе! Готови, грей, корта! Бутай, Мире, бутай! Близи вътре! Браво! Аре, Винко, за поведение на играча. Айде, Дави! Шутай! Браво, Дави, нищо! Браво, Давидче! Давид Корна има! Давид Тъгов! Миро, Миро! Миро, напред, Миро! До градата! Дима си гол! Ти си кава! Чистите! О-хо-хо-хо! Нямаш! Ставай, ставай! Ставай, добре, Мира, браво! Браво! Зиме, Миро, влизи му! А така, дай тата! Кава ти! Браво, тата! Миро, влизи на вътре, бе там! Айде, Дари, взима си я! Миро, влизи в този спотове! Миро, запали! Браво, бе! Запали, кога запали? Сега получи такова... Стартер в главата, получи един стартер в главата! Кари по-назад, тя не остави, тя не! Браво, пап! Колко си мал въздух? 7 минути до края на матча. Да се поснеем от това. Е, да, бе. Миро, откри се, Миро, дори напред. Ай, кок. Напред, Миро. Миро, напред, Миро. Димаш я. Мира, вземи я. Тръгвай напред. Браво, Миро. Браво, Миро. Коко, връщай. Връщай. Помагай в защита. Втори път е чистит, като е тесевал. Много са. Тръгвай, Миро, веднага! Бутай, Мира! Веднага, тръгвай! Аре! Миро, тръгвай напред, Миро! Тръгвай, Миро! Тръгвай, Миро! Браво, момче! Дай му, колки седно! Той не може да докопа да му даде. А здраве! А той не чува! Дима я! Царите го! Дай по-бързи! Добре! Браво, Ядлана! Браво, Ване! Дари, пусне, айско се нагърби, спинчеш! Айско не му само! Добре, Дари! Изпълнявай, Дари! Браво, Ване! Ти влизи вътре! Ти влизи да вкараш! Човек! Дари, искам тюна по земята, се шут тюна! Браво, Ядлана! Пак си! Пак! Браво! Браво, бе! Вкарваш! Браво! Кълняй пак, кълняй да се ни там да вкарат голе. Много по-жива. Айде! Айде! Давай, давай! Давай! Сгриме фауне, без си честно. Браво, Дави! Това си беше фауна. Кюра към кълян, прехвърли ги към кълян. Браво! Напред играеш! Мира, взимаш така, взимаш я, Миро! Аре, Коко, сам! Тръгай! Мира, тръгай напред, тръгай напред! Сигурно, Миро! Браво! Сигурно напред! Аре, бе! Ставай! Ставай, бе! Аре! Ма не са пази топката, бе, момче, бе! Ставай, бе, топката! Дави, Дави, тъч има, Дави. Давиче, Давиче. Битъч. Его Иван. Айде, Дари. Браво. Браво, бе, Дави, бе. Витаж играе пред вас. Вас имаш. Добре, Витаж, добре. Хвърли към. Хвърли към Витажто. Прехвърли го. Добре, нищо. 4 минути.
Antonio, Igor. Не, не, най-интересно ще има бисто. Витачи, бе, витачи ти! Да, да, да. Тук реално пиши. Реално са еднакво играят. Едните са по... По-назад, хани! Хани малко по-назад! Остави го там! Добре игра! Да дойде за тебе! Не, не гледа на там! Айде! Айде! Гол! Айде! Браво! Браво! Удари ли си? Давид, че извини му се! Давид, тъч! Извини се, Давид! Стана, стана! Браво, браво, браво! Давид, тъч има! Би, тъч! Давид, след фал, фал, фал. Фал. Връщай, връщай, Коко. Иване, Иване, отзад хора. Браво, бе, Дави, бе! Браво, Коки. Корнер, корнер, пипна с ръкавицата. Пипна я. Пипна я, корнер. Иване, стой тук, Иване. Коко, влизай навътре. Влизай, Коко, навътре. Коко, навътре. Ти си. Али, Ванка, взимай. Дави, здраво. Тъч. Бяло, браво. Дави, битеч! Бяло, дай, дай! Напредка! Ей, дари! Ай, на гърбите си, няма време, 2 минути, ай, напри нещо отпред, бе! Витач, обърни се! Тръгвай! Вики, не навътре, бе, не навътре, бе, Вики, бе! Браво, Кава! Имаш, бе! Ай, Вики! Айде, Коки! Браво! Браво! Айде, Коко, тръгвай! Айде, Вака! Браво, браво! Браво, Иване, браво! Браво, Вани! Не бързай, върни се, тъч бяло! Дави, би тъч! Кок е по-смело! Отваряй! Отваряй на Кок! Близнак! Връщай, връщай, връщай! Айде, тичай, бе! Бързо ти свърляй! Мисли, бе! Мисли с тази глава, бе! Горе на горе! Питач, изпълнявай! Чакай, Кава, чакай! Кой ти е корен от там, бе? Кому залагаш топката, бе? Това е наградата! Дари! Тигни ръка! Ай, хубав пас! Карвай! Ня! Айде, Коко, дай! Бутай! Айде, отваряй! И край на мача. Щех да я донесем. Айде! Последна атака! Давай! Бутай, бе! Витач, взимай! Айде! Браво, Мите! Браво, Мите! Измориха се. Браво! Браво! Поздравете се, Ване! Най-добре сега да изпълнят диспи децата. Да се знаят. Е, не знам как се разбравя. Браво! Ние не мога да... Ние се гава, не бе, не. Ние да си ги боеме на... Сега да се събирате да се снимат толкова. На тия бири. Още да се снимат. Ама не, нямаш право, защото ти тега... Там го макмеша, макмеша. Ево! Браво, браво на момче! Браво! Аре, някой да влезе да ги снима, верно. Момчета! Бързо, бе, ти бързо! Страхотни сте! Чакат фотографката! О, бързо, Беатрис! Тичай! Тихо, бе, ето, те още се подрежда. Още се подрежда. Наредът и лека там и ги снимаме.
Не пред мене, бе! Снимай, снимай, спокойно. Снимай няколко пъти, бе, ти си готов. Ники, дигни ръката, Ники! Ники, дигни ръката! Браво! Айде, аплодисменти се! Браво!